С богата фолклорна програма беше отбелязан Деня на благодарността във Военно-медицинска академия. Всяка година преди коледните празници българите от Босилеград благодарят на персонала на академията за грижите, които полагат за тях. От 2009 година босилеградчани се лекуват безплатно във Военно-медицинска академия. Традиция, която продължаваме и ще продължаваме, защото това е хуманно, това е добро, това създава единение и създава сила. Около 400 българи от Босилеград са преминали прегледи в поликлиниката на Военно-медицинска академия само за тази година. Стационарно са лекувани 88 пациенти, от които 78 са оперирани успешно. Затова те за пореден път казаха благодаря. До ден днешен не е имало съмнителност, че искате да помогнете. Не е имало съмнителност, че това го работите от сърце. Не е имало съмнителност, че си давате дел от живота и от свето работно време останете и след обед. И че сте искали всеки един миг да помогнете, за да нашите хора от Босилеград и нашите граждани се усетят, че не са забравени от майка България и от вас. Освен станцовата програма, босилеградчани благодариха на медицинските специалисти и като дариха кръв. Само за тази година те организираха няколко големи кръводарителски акции, като по този начин подпомогнаха работата на екипите на Военно-медицинска академия и дадоха шанс за по-добро лечение на част от хилядите пациенти на академията.